Абе, Меган, много време се забавих. Много искам да я видя реакцията, емоцията. И аз, между другото, на Меган много искам да я видя. Тя е много сдържана. Да. И сега имам чувството, че направо няма може да се държи емоцията. Не чакам Меган с огромно желание. В смисъл, все ми е тая. Момичета! Здравейте! Благодаря и много да разказвам. Ох, момичета, беше много вълнуващо, много непринудено и запомнящо се. Минахме покрай една пътечка, която се нарича пътечка... Аз цялата трепера направо. Диши. Която се нарича пътечката на любовта. Там минахме покрай една рекичка. Имаше много такива лебеди, патици. Ако трябва да бъда честна, изобщо не ме трогва и не ме интересува разказа на Меган за среща и с Евгений. И след това завършика беше вечеря край реката, след края, нали, на разходката с лодката и беше уникално. Мина много неусетно, много бързо, но съм разочарована да ви кажа, че нямам роза. Не знам защо. Явно срещата не е минала уау. А тези хубави плътни устни бяха ли целувани? Може да се запази от това тайна. Разбрах. Не може да не сте разбрали. Но да, запазна си го в тайна. Според мен никой не се вълнува кой знае колко. Те просто питат, за да може като цяло да им се чува гласа. Меган, че искам да споделиш нещо по-подробно. Да. Има нещо, което, момичета, не знам дали ще ви така, ще ви натъжи вероятно, а нарочно го вскрих от останалите, тъй като не исках някой да се зарадва. И това е, че всъщност нямаше целувка между нас. Аз останах разочарована, честно казано. Според мен той смята, че аз имам нужда от още време да го опозная, а не е така. И съм напълно готова. И му казах, че се надявам да има продължение. Ще има със сигурност. Аз съм сигурна, че ти подготвя някаква страхотна изненада. Дано се почувства по същия начин, по който и аз, тъй като и липсата на роза малко така не ме кара да се чувствам особено добре, но... Не, аз ще ти кажа от моя опит, това не трябва. Не трябва изобщо да те разочарова.